уважаеми госпожи и господа! Добре дошли на официалната церемония по 16-то издание на инициативата по награждаването на достойните българи. До сега през годините разказахме за 615 достойни българи и ги отличихме. Когато животът изглежда без изход и мислиш, че няма спасение, те винаги са наблизо. С големите си сърца над 400 спасени човешки живота. Тегната ръка към повече от 500 души в беда. 570 наградени. Това са те, достойните българи. Шестнайсет години заедно. Мисия на Вестник 24 часа. Те помагат без корист на бедни, болни и самотни, спасяват от огън и вода, щедро даряват, градят безвъзмезно, проявяват храброст, отстояват справедливи каузи. Те са хората, които ни карат да се гордеем, че сме българи. Вестник 24 часа и Българската национална телевизия разказват тези вдъхновяващи истории. Ние благодарим на тези личности, благодарим им за силата на техния дух, за това, че дават смисъл на думи като съпричастност, себеотрицание, безкористност. А сега да видим историите на достойните българи. Емилиан Кадийски, Тонко Влахов и Тихомир Кръстев са инициатори и двигатели на Враца Софтуер Общество. С безплатни курсове те намериха работа на стотици млади хора, които се включиха в най-бързо развиващата се индустрия, без да напускат Враца. Печелят проект за IT център във Враца измежду 212 предложения от над 30 населени места. Идеята им е чрез безплатни курсове по информационни технологии да обучат и подготвят за работа млади хора, както и безработни. Уважаеми госпожи и господа, каня на сцената Емилиан Кадийски, Тонко Влахов и Тихомир Кръстев. Искам да ви благодаря, че сте в България. Искам да ви благодаря, че сте останали във Враца. Искам да благодаря на кмета, че е създал тези условия. Днеска водим едно съвещание за урагана, който беше във Враца. Около 500 000 лева в четвъртък ще дадеме за пораженията, които има по училищата, детските градини, стълбовете и всички останали. Така че горди сме с вас, да сте живи и здрави. Продължавайте така. Приемам тази награда от името на всички в Враца Софтуер Общество. Целият екип на организацията, както и всички участници в курсовете, работят много усилено за това да развиваме града, в който живеем. Ние вярваме, че в днешно време човек може да има предизвикателна и добре платена работа от всяко място на света. Благодаря за това признание. Фикрие Болунмаз, архитект и реставратор от Турция, върна блясъка на Желязната църква в Истанбул след 7 годишен упорит труд. Свети Стефан отново блести в цялото си великолепие до Босфора. На 7 януари тази година църквата бе тържествено открита от турския президент Ердоган и премиера Борисов. Сега тук в залата са посланникът на Турция в България, доктор Хасан Улусой, и посланникът на България в Турция, госпожа Надежда Ненски. И това е знак от тяхна страна на уважение към стореното добро дело. Благодаря за добротата на хората, благодаря за усилията, прекрасна реставраторка с прекрасен екип. И аз смятам, че българска държава като благодарна държава
тя трябва да получи и наистина за този изключителен обект и държавно отличие. Пътувах тези дни от Истанбул за София. Отворих, разбира се, докато тече полета, да отворя списанието на авиокомпания, турските авиокомпании. 8 страници с българската църква, 8 страници пише, че българската държава и турската заедно един християнски храм са осъществили в един перфектен вид. И го чете целия свят. Много ви благодаря. Аз изпълних своят професионален дълг като архитект. Тук бих искал да благодаря и на Истанбулска голяма община и от името на моята фирма да изразя своите благодарности. Са ученици и учители на 12-годишният Любчо от София, който страда от церебрална парализа, сбъднаха мечтата му да учи заедно с другарчетата си. Те събраха средства за акумулаторна количка от парите за букети в първия учебен ден. Мария Савкова от BTV разказа вдъхновяващата история на децата от 125 училища, които събраха парите за акумулаторната количка на съученика си Любчо. Заслужени отличия за Венелина Николова, Магдалина Петрова, Валерий Иванов, Рая Костадинова от столичното 125 училище, както и за Мария Савкова от BTV. Уважаеми господин министър-председател, уважаеми госпожи и господа, уважаема госпожо Гочева, господин Каманаров, уважаеми деца, млади хора, достойни българи, поздравления за всички. Това показва, че всички ние имаме разбирането, че само чрез образование и култура ние можем да напредваме бързо. Поздравявам и господин Борисов и правителството за това, че насочиха, признаха образованието като национален стратегически приоритет и насочиха средства именно в тази сфера. Поздравления за момчетата от Враца, за реставрацията на църквата, но най-вече поздравления за тези прекрасни млади хора, деца, ученици, за техните учители и родители и за тази инициатива. Още веднъж благодарности на Вестник 24 часа, Българската национална телевизия за това, че отразяват тези примери. Любчо ще продължи да учи в нашето училище. Той се чувства прекрасно, има своите приятели. Това е едно дете, което е щастливо. Благодаря от името на всички. Благодаря. Каскадьорът Тодор Лазаров с над 120 филма зад гърба си издирва изпаднали в беда хора в цялата страна. Прави фондация, която чрез GSM приложение свързва нуждаещите се и всеки, който иска да им протегне ръка. Здравейте на всички! За мен е огромна чест и голяма радост да съм точно днес тук сред вас. В този ден, в който се обръща внимание на доброто, на положителното, аз вярвам, че семката към всяко добро е любовта и съм сигурен, че това ще промени нашата държава. Това са малките белези, че ние сме нация. Не разединена, а обединена. Това е заразно зло и дано заразно добро, исках да кажа, и дано да тръгне от тук насякъде до всички точки. След като и малките деца правят такива жестове, аз смятам, че тези примери са много подходящи. От тях да тръгне от образованието, от културата, както казва кметицата, да тръгне навсякъде и така да спасим държавата. Благодаря ти. Всичко добро. Аз ще бъда много кратък, защото се чувствам все едно съм в пекарна. Искам да благодаря на всички. Доброто ще победи. Благодаря на майка ми, че ме е родила така, какъвто съм. Разбира се, баща ми, че ме е направил такъв, какъвто съм. И последно само да кажа, не мисля на колко хора съм помогнал, а всъщност мисля на колко хора не съм успял да помогна. Така че, благодаря, както е казал Дан Колов, чувствам се силен, защото съм българин. Благодаря. Благодаря. Старши комисар Димитър Машов, директор на областната дирекция на МВР Велико Търново, който от 2 години провежда активна кампания срещу телефонните измами с брошури, обяви и разговори с възрастните хора, дори в най-малките села. Жандармаристът Пламен Петров от Варна, докато е в почивка, задържа телефонен измамник, който минути по-рано излъга възрастна жена с 2000 лева в Нови пазар. Румен Бахов от Нова телевизия,
за историите, които разказва с ирония, за да помага на хора, изпаднали в абсурдни ситуации, и за усилията му да търси подкрепа в решаването на сложни и заплетени житейски казуси. Уважаеми господин премиер, уважаема госпожо Гочева, министри, колеги, достойни българи, нарочно го държа вестника, благодаря, че 24 часа има такава инициатива. Днес поне ще четем добри новини и аз ви приканвам всички, не в залата, тези, които не са го видяли, да четат 20-21 страница. Ето ги тук, ако пропуснете някои от достойните българи, това са те. Искам да благодаря за тази награда, но за да успеем в борбата с телефонните измамници, най-голямо значение и най-голямо нещо направиха моите колеги от областната дирекция на МВР Велико Търново, както с местната власт и също така с гражданите, които повярваха в това, което правим, и уверявам всички вас, че ще продължаваме да надграждаме това, което сме го направили. Благодаря. Отец Андон Шеволев от Благоевград е единственият духовник у нас, който освен расото слага и боксови ръкавици. От близо 40 години той тренира младежи в неравностойно положение и момчета от дома за сираци. Величко Донков, на 18 години от дома за деца, лишени от родителски грижи, Мария Терезия, Стара Загора. Той намери в голям магазин чанта с пари и документ и без да се колебае, я предаде, за да бъде върната на собственика. Искам и аз да благодаря на всички, главно на достойните хора, които са тук, и тези, които не са. Ще бъда съвсем кратък. Искам само да ви подсетя, че правенето на добрина и съответно създаването на смисъл по този начин, много често, слава Богу, покрай медиите, благодаря на госпожа Гочева за това специално, покрай медиите това става известно, но има огромно количество анонимна добрина, която се случва и която всъщност наша работа е да издирваме и да я показваме, и ще ви моля да дадем ни аплодисменти за тези хора, които не са тук този ден, правейки добро на всяка цена. Кристиян Иванов от Хармали, на 8 години. Пръв хвана кръста в леденото езеро на Богоявление и веднага дари наградата си на онкоболно дете. Така помогна за лечението в чужбина на 6-годишния Ангел Гачев. Дами и господа, за мен е чест и отговорност за пета поредна година да бъда на тази сцена, защото от толкова години ние подкрепяме една от най-стойностните инициативи според нас в България. Може би не обърнахте внимание, но за 16 години госпожа Гочева и нейния екип откриват добрите, достойни, великодушни българи. Да, сигурна съм, че има много такива, като Кристиян и другите на тази сцена, но важното е, че голяма част от тях вече не са анонимни, служат като пример, и Кристиян е доказателство, че възрастта не е пречка, напротив, всички може да се получим от неговата постъпка. Поздравления за него, за родителите му, които са го възпитали така добре. Благодаря ти! Доброволците Тихомир Веселинов, Георги Иванов и Милен Милев спасиха 30 възрастни мъже и жени с деменция от пожар в здравната служба в село Овча могила и се бореха с огнената стихия до пристигането на пожарникарите. За мен е изключителна чест да връча награда на тези достойни българи. Те се показали кураж и са помогнали на хора в нужда. Алианс е социално отговорна институция и подкрепя стойности инициативи, които са пример за подражание. Нека има повече добрина и доблест в наших живота. Здравейте на всички! Първо искам да посветя тази награда на абсолютно всички
пожарникари, доброволци, хора, които се отзоваха и ни помагаха да потушим пожара. След това искам да благодаря на родителите си, на семейството си, на приятели, на колеги, на екипа, с когото работим. Юлиан Юлианов на 15 години и Любослав Веселинов на 12 години, без да могат да плуват с риск за живота си, спасиха две сестри от удавяне в бързина река Искър до плевенското село Ставерци. Бизнесменът Красимир Христов от Благоевград ремонтира безвъзмездно общинското жилище, предоставено на незрящото семейство Норел и Фейм, и им помага в отглеждането на невръстния им син Денис. Навлизане в залата госпожа Гочева ме помоли да напиша на кого благодаря лично аз. Понеже имам честа години наред да участвам в тази церемония, се замислих кое е най-естественото. Най-естественото е човек да благодари според мен на семейството, на приятелите и на родината. И когато го написах, просто в главата ми дойде мисълта, че всъщност родината са всички достойни българи, тези, които ме карат да се чувствам горда. Благодаря им от сърце. Бих искал да кажа, че приемам тази награда не само от мое име, а от името на целия ми екип, който при всяка подобна инициатива с ентузиазъм и енергия отдава всичко от себе си, за да направим едно добро. Българинът Мирослав Тодоров става герой в Турция, след като спасява дете на година и половина от удавяне в басейн град Елъза. Лекарите успяват да върнат към живот бебето, чието сърце спира два пъти в реанимация на болницата. Коледарчетата от Момчиловци дариха над 900 лева за 7 семейства, останали без дом заради пожар точно преди Коледа в селото, който изпепели къщите, мебелите, имуществото и документи. Цялото село и хората от страната са съпричастни към съдбата на пострадалите родопчани. С помощта на община Смолян и дарители е възстановен покривът на тази къща. Уважаеми достойни българи, искам да пожелая на тези прекрасни хора и на всички прекрасни хора, които бяха отличени днес, едно важно нещо. Бъдете здрави, защото другите разчитат на вас. Благодаря ви, за мен беше чест. Аз искам да благодаря на всички хора, които заедно поехме инициативата и без които нямаше да успеем да я направим. И благодаря. Адвокат Моше Алони номинира Православната ли църква за Нобелова награда за мир за спасяването на 48 000 евреи от сигурна смърт по времето на Втората световна война. Желаете. Уважаеми дами и господа, братя и сестри, първо благодаря на организаторите на това събитие, на госпожа Гочева и всички други, които издигнаха доброто на пиедестала. И искам да добавя, че чрез Българската църква, чрез Нобеловата награда, ние разпространихме из света неизвестната история за спасяването на 48 000 евреи в България. Много е хубаво, когато имаш възможност да направиш добро дело, но много е хубаво, когато някой е направил добро за теб, да имаш силата да му благодариш.
И затова аз благодаря на господин Моше, благодаря всъщност и на всички и на целия израелски народ за това, че толкова много години те не се умориха всъщност да казват благодаря, не се умориха да разказват историята, тяхната история и през българската нишка, свързана с тях. И всъщност нека и ние се получим от тях и нека всъщност бъдем малко по-ангажирани към името на България и нека правим каквото можем, за да покажем нашата хубава страна от към благородната и добрата и страна. Благодаря ви. Шефката на реанимацията в Велико Търново, доктор Сибила Маринова и колежката й доктор Ваня Лъчезарова направиха успешна кампания за популяризиране на донорството и превърнаха местната болница в номер едно за донорските бази в страната. Снимка с достойните. Уважаеми дами и господа, истински съм щастлив, че между достойните българи има и две достойни жени, две докторки от нашата многопрофилна болница за активно лечение Велико Търново. Използвам случая, за да се обърна към вас и да ви благодаря, че поставихме днес на тази церемония една много важна тема. Темата за донорството. Искам да ви разкажа една история. През август 2009 година от стената на Царевец пада 6-годишния Диан. Диан получава тежка черепно-мозъчна травма, прави мозъчна смърт и става донор. По това време в листата на чакащите сърдечна трансплантация е 9-годишния Мартин. Мартин получава сърцето на Диан. В едно интервю след трансплантацията Мартин казва: когато хората умрат, те отиват при Бог. На Бог техните органи не му трябват, но на нас ни трябват. Донорството не е да дадеш всичко от себе си, за да запазиш някой напълно непознат жив, а е един напълно непознат да даде всичко от себе си, за да запази част от теб жива. Благодаря на всички близки на донори и на всички, които ни вярват. Децата от село Давидково събраха пари за обувки на Митко, който със сестра си Лили сам гледа болните си родители. Така момчето започна отново да ходи на училище. Кметицата на Давидково, заедно с съселените си, дадоха пример на цялата страна, след като в студените зимни месеци подслониха семейства с 11 деца, дошли за добив на дърва в Родопите. Академик Дончик, заповядайте. Приятели, дял първи, цял дял от хартата на правата на европейца се нарича достоинство. Конвента на, да се надяваме, най-мъдрите хора на Европа е решил, че преди всички права трябва да бъде сложено правото на достоинство. И му е даден един голям дял. Трябва да благодарим на вестник 24 часа, че той успява с това тържество да ни покаже, че наистина достоинството е необходимо за нашето право да се наречем хора. Годишната Николета Стоянова от Бургас, след като прочита историята на Антония Спасова, останала без крака, започва да й помага всеки ден, ходи в болницата, носи и дрехи и храна, дори я извежда на ръце на разходка в града. Поздравявам ви за появената човеколюбие и грижа.
Пожелавам да запазите вашето голямо сърце. Вие сте пример за нас. Аз искам да благодаря на Тони Щелянова от вестник 24 часа, както и на народния представител Диана Саватева. Те бяха неотвършно до нас, помогнаха за изграждането на протезите, набиране на средства и Антони отново да проходи. Благодаря за номинацията и признанието. Бойка Атанасова, кореспондент на вестник 24 часа в Гърция, помогна да получи отново свобода българинът Иво Богданов, който излежа несправедлива 7-годишна присъда в затвора за несъществуващо убийство. Малки истории е социално предаване, което търси решение на проблемите на малкия човек. Разказва вдъхновяващи човешки съдби и проследява невероятните обрати в живота на героите си. Мисля, че в киното имаме супергерои, но тук ние българите имаме истински герои, от които киното може да зачерпа и да прави много големи сценарии. Аплодисменти за всички тях. Наистина. Искам да благодаря на екипа на Вестник 24 часа и да им посветя тази награда, защото без тях ние нямаше да можем да помогнем на Иво и той в момента да бъде в България при семейството си. От името на екипа на Малки истории и продуцента на предаването Ива Димитрова, благодаря, че ни споменахте сред най-достойните. Днес седя до две момчета, които са спасили човешки живот. Попитах ги, беше ли рисковано? Казаха о да. Беше ли ви страх? О не, нямаше време да мислим. Младши инспектор Венцислав Спасов и старши инспектор Запрян Пиперов от град Септември спасиха 10 деца през лятото. Изгубили се в гората над село Варвара, като ги пренесоха на гръб през бурна река. Геройството за мен е избора на професията пожарникар, не само това, което са направили миналата година, тъй като това е един осъзнат избор, който поставя живота и здравето на другите хора над собствения живот и здраве. Така че искам да поздравя всички хора, които са избрали тези достойни професии. Искам да благодаря, че точно ние сме избрани за тези награди. Също така да благодаря на всички колеги и наши преки началници, които сме се учили от тях. Благодаря. Фондация Димитър Бербатов. Вече 10 години всестранно помага младите хора да развиват своите дарби и им дава шанс да ги споделят със света. Организацията е първата в България, учредила годишни награди за ученици във всички сфери на тяхната изява. Сега за мен е чест да поканя невероятният Димитър Бербатов на сцената, за да получи специалната награда на фондацията от главния редактор на 24 часа, господин Борислав Зюмбилев. Здравейте на всички. Ще си позволя първо да използвам един цитат, който е повтарян доста пъти, но същевременно се забравя доста. Злото, и под злото имам предвид проблемите, бедствията, които се случват, може да надалее само тогава, когато добрите хора бездействат и не правят нищо. Затова всички тук добри хора, всички достойни българи, правите така, че доброто да възтържествува. Аз приемам тази награда от името на нашия отбор във фондацията и подбор имам предвид всички деца и техните родители, които възпитават тези талантливи българи, които всъщност ние даваме поле за изява на тях, за да покажат, че има достойни българи, продължава да ги има и винаги ще ги има в нашата страна. А те, заедно с всички вас, които сте тук, показват, че супергерои съществуват, дават пример, куват успеха си и същевременно помагат и на другите хора. Затова благодаря още един път от тяхно име. Много съм радостен, че на мен се падна удоволствието да наградя Димитър Бербатов
Това е една награда, която закъснява с 5 години. И закъснява не за друго, не че не сме го отличили, а той, понеже не иска да своята благотворителност да я прави в някаква публичност, отказваше досега да получи. Аплодирайте го, наистина заслужава. Уважаеми дами и господа, вие присъствахте на официалната церемония по награждаването на достойните българи. Благодарим ви, че и тази година бяхте с нас. Моля всички наградени и награждаващи да заповядат тук на сцената.